Здравейте, хора! Опа! Тук да седнем в удобния стол. И така, ден първи на предизвикателството да ядем банани. И така, аз вчера ви казах как се е зародила идеята, че папах много пици. Няма да се повтарям. После ви казах и предимствата на това да консумирате банани по-често. Ако сте изтървали, вижте там в предното видео. Обаче изтървах да кажа какви са, така да се каже, правилата на това предизвикателство. И така, банани, само банани могат да се ядат, неограничено количество, колкото се може толкова. Няма никакви лишения, няма никакви бройки, нито в килограми, нито в количество, нищо. Ако може 10, ако може 20, ще ги издем. Това е за храната. За течностите, за пиенето имам право да консумирам само 3 неща. Кафе, черно, като мене, бай манго и ще кажа като брадата ми, ама тя вече тук там е побеляла. Но това от стреса, не от егенето. Така, кафе черно, без захар. От много време си го пия без захар, така че без захар. Вода, минерална или чешмяна, няма проблем. Може и от чешмата, въпреки че има бактерии, няма страшно. Кафе, вода и напитката на боговете, хора. Тука, ония ден, за какво мислите? Прецеждахме виното. Може да се консумира вино. Така че това е третата течност, която може да се консумира по време на предизвикателството. И така, банани неограничени, колкото се може повече. Защото не сме на диета. Никакво ограничение, никакви задръжки. И течности, кафе черно, поне по 2 на ден пия, така че най-вероятно ще са си 2. И водичка и напитката на боговете, червено винце, моето си е домашно. Не е купено, имам и купени, имам и спечелени, всякакви имам, но това е. Това са условията на така нареченото бананено предизвикателство, което съм си поставил цяла седмица, само банани. И така. Отивам да купа банани сега и после очаквайте включване. Надявам се първия ден да мине безупречно. Ще се видим по-късно, хора. Айде, чао за сега. От толкова стачи за банани, поне да взема да изям един най-накрая. Бананче. Това е миниатюрен. Направо, ама да вземем да хапнем. Супер. После ще има. Всъщност, след 2 часа ще има сила за бягането. Поне малко. Бананче. Цяла седмица на банани. Как ги измислям тия глупости? Не знам. Цяла седмица. Това си е като наказание. За някого, но не е за мен. Това за мен е изпитание, тест. 7 дни, само банани.
И както ви казах, 1/3 отива в кошата за буклук от парите, които сте дали. Но това, което изядох, е с изключително полезен състав за моето тяло, така че 1/3 може да си позволим да я хвърлим. Ох, кафета пих, ама банан не бях ял. Ден 1, първи банан. Следват още много за после. И така. Здравейте отново, хора! Ето ме, Хан, бягащия идиот съм аз. Тук това ми е така зимната форма. Качулката отдолу, шапката отгоре. И съм като рицар. И брадата ми подхожда. Супер. Да, първото бягане по време на експеримента с бананите премина. За съжаление, 4 банана, които изядох, не оказаха голям ефект върху сърдечния ми ритъм, но днес времето е дъждовно и цялата мизерия от автомобилите е долу на земята и най-вероятно затова пулса беше доста висок. Както и да е, ще ви остава линк за активността, може да погледнете, но голям ефект върху сърцето, сърдечния ритъм нямаше днеска от 4 банана, но както и да е, енергия имаше, завършихме бягането достойно, прилично, мокри отвън, мокри отвътре, въобще положението е под вода. Надявам се утре времето да е по-хубаво, въпреки че няма значение. Дъждовно, снежно, ледено, ще въртнем и 5 км, но с надеждата бананите, които ще хапна сега и може би утре сутринта, да повлияят по-добре върху така показателите на тялото ми. Както и да е, Хан, бягащия идиот, докладва край за сега.